Kamelya. Жалко. Жалко за това, че допусна тази грешка с възела на лентата. Изключително приятно впечатление оставя представителката на Турция. Елегантна, усмихната, много хубава композиция, поставена под този музикален съпровод. Е оценката на Бейдич, може би най-ниската, която изобщо виждаме до тук на европейското първенство. А сега повторение на прекрасните амплитудни скокове на Тунчел. Но лентите са трудни днес за повечето гимнастички. Или се оплитат с плата, или заплитат възел. Изисква се изключителна техника и боравене с този уред. Изисква се гимнастичката да наблюдава постоянно своя край и да има логични преходи в изпълнението на елементите, за да не се получават от ръката буквално. Но така не се зачита и буквата, която изпълняваше. Така че ще има отразяване на оценката и